Здравейте, аз съм Вал Стоева от Фондация Детски книги и продължавам да чета за вас книгите, номинирани в Национална награда Бисерче вълшебно от 2020. Защо? Защото децата трябва да имат достъп до книги, независимо дали в каква ситуация и какви обстоятелства. А тъй като моите приятели и библиотекари са принудени също да стоят вкъщи, не могат да вършат своята работа. Затова мисля, че четенето онлайн е временен добър вариант. Разбира се, нищо не замества това да се гушнеш сам с интересна книга на дивана или пък да се гушнеш при мама и татко, които да ти почетат, ако не можеш все още да четеш сам. Но така или иначе всичко ще мине и вярвам, че скоро ще се нормализират нещата. Междувременно обаче благодаря на издателствата, които позволиха да четем откъси от техните книги онлайн. И хем спазваме авторските права, хем вие може да видите голяма част от книгите, номинирани в Бисерче вълшебни. Днес ще ви покажа 3 книги от една и съща поредица. Поредицата е Аз се уча да чета на издателство Clever Book. Ето ви книгите. Всички тези заглавия са номинирани в категория откриватели за децата от 5 до 7 години. И онова, което много харесвам в тях е, че помагат на маниците да се справят с различни предизвикателства. Това е важно умение. Например, ако са твърде срамежливи като Тони, могат да разберат как да се справят с тази срамежливост. Или пък ако мразят да губят, като Люси. Аз лично много мразя да губя на Не се сърди човече, обаче, за съжаление, децата ми винаги ме побеждават. Така че се тренирам всеки ден, но тази книга дава добри решения и предложения за справяне с проблемите. И последната книга от тази поредица е Вики не спира да говори. Точно нея мисля да ви прочета. Не случайно, защото непрекъснато някой ми казва: престани да говориш толкова много. Така че аз се чувствам изключително силно свързана с Вики и нейната история. И така, коя е Вики? Ето я. Вики беше голяма бъбривка. Обичаше да говори. И говори. И говори. Вики, стига си приказвала и си яш обяда. Скара се майка й. Вики, по-малко говори и повече слушай. Скастри е учителя ти. Вики, моля те, спри да говориш. Не си чувам филма. Викна брати. Вики, стига си говорила и си измий зъбите. Въздъхна баща й. Ужас. Нищо не можеше да накара малката Вики да замълчи. Тя говореше и говореше и говореше. Но, можете ли да се сетите къде е попаднала? Ето вижте, тук пише: прочети книга, моля, пази тишина, и има стелажи с книги. Разбира се, това е библиотека, където по принцип трябва да се пази тишина, освен ако няма специален детски кът, в който е позволено да се играят игри и да се вика и да се смее шумно. Но в една мрачна сутрин, в понеделник, резултатът от цялото това говорене я застигна. Вики загуби своя глас. Току-що казах, случвало ли ви се да правите
Така, опитвате се да говорите и не излиза нищо. Ужасно е. На мен редовно ми се случва. Затова ви казах, че съм свързана силно с Вики. Опита се да шепне. Опита се да вика. Опита се да пее. Но нищо не стана. Вики беше унила на закуска. Но не й отне толкова много време да закуси, защото не можеше да говори. Вики дори имаше време да си довърши домашните. Днес ми върви като по вода, помисли си тя. Вики беше унила на път за училище. Но разбра, че приятелката й Надин разказва страхотни вицове и е много забавна. Странно. Как не съм го забелязала досега? Помисли си Вики. Вики беше унила цял ден в училище. Но тя свърши всичката си работа и получи златна звезда, защото слушаше. Ето е златната звезда. О, не съм получавала златна звезда до сега. Помисли си тя. Тази нощ Вики не беше толкова унила. Тя грабна снакс и гледа филм с чудовища с брат си. Той беше прав, помисли си тя. Този филм е страхотен. И когато баща й дойде горе, Вики беше готова да си ляга. Беше измила зъбите си, беше си сложила пижамата и си лежеше кротко в леглото. Дори имаха време да прочетат още 2 книги. На следващата сутрин Вики се събуди и се чувстваше страхотно. Не само можеше да говори, но и да шепне. Можеше да вика. Можеше да пее. Това е най-страхотният ден, обяви Вики. И няма да ви чета повече какво става, но историята е наистина страхотна. И проследява как Вики бързо се променя. Всяка трудност, пред която се изправяме, е чудесна възможност. Всъщност тя е предизвикателство, но то е чудесна възможност да се научим да се справяме, да променим начина си на мислене, да видим света под друг ъгъл. Така че Вики не спира да говори е една отлична история за барборки и барборковци, която се надявам да ви хареса. Издават я моите приятели от Clever Book. Тя е част от поредица Аз се уча да чета. Подходяща е за децата от 4 до 7, както пише тук. В награда Бисерче вълшебно е номинирана в категория Откриватели за децата от 5 до 7 години. И тя, освен нея, може да видите още 2 истории. Люси не умее да губи и Срамежливият Тони, които ще ви прочета друг път. Хубав ден!